Което ти говори извън Божието Слово, не е Божия глас в твоя живот. И ти ако се водиш от друг глас, а не от Божия глас, не само ще страдаш тук, но и цялата вечност ще застанеш в огненото езеро и ще се мъчиш ден и нощ там. Защото ти си пренебрегнал Божия дух, който е говорил в тебе, пренебрегнал си святата жертва на Исус Христос и се уповал на собствените си мисли. Нямаш право, затова трябва да се уповаеш на Бога с цялото сърце, с цялата си душа, всичката си сила и целия си разум. И така и да го заобичаш. Това не е препоръка, това е заповед. Да заобичаш Бога на първо място и да живееш за Него. За кой живееха вярващите в пустинята при изхода? За кой живееха, когато излезнаха от египетската земя, когато Бог ги избави с чудни знамения и чудеса, който ги